Скъпи съграждани, скъпи братя и сестри българи, казвам се Ивайло Димитров Иванов и за мен е чест да ви поканя да се запишете в Ленинградския червен университет за новата 2022-2023 година. Обучението е безплатно, но е на руски език. Човечеството винаги си е задавало въпроси и още повече са тези въпроси днес. Самите ние българите се питаме какво стана и какво става. Защо от Швейцария на Балканите се превърнахме в типична африканска колония? Появиха се и се появяват постоянно наши спасители, а нещата стават все по-зле и по-зле. Появиха се определения като демокрация и свободен пазар, а практически е диктатура и монополизъм. Нарастват и се подобряват производствените сили, а инфлацията не спира. Подменят се понятия, подменят се смисълът им, измислят се причинно-следствени връзки, които нямат нищо общо с реалността. За да се разбере какво всъщност става, трябва истинска система от знания. Трябва истинска наука. Всичко това може да получите безплатно в Червения университет на Ленинград. За да се разбере какво всъщност става, трябва истинска система от знания. Истинска наука. Всичко това може да придобиете в Ленинградския червен университет. Можете безплатно да получите систематизиран поглед върху философията, изучавайки науката логика на Хегел. Да получите икономически познания, изучавайки капитала на Маркс. Съвети как да се борите за правата си като работещ. И още, и още, и още. Червения университет на Ленинград преподават професори, доктори на различните науки, доценти. С такъв елит на преподавателския състав малко университети могат да се похвалят. Ваша е стъпката да се запишете и да получите систематизирани научни знания за процесите в природата, обществото и човешкото мислене. Още повече, че до гениалните Хегел, Енгелс, Маркс и Ленин стои българският герой от Лайпцигския процес, човекът оставил научното определение за фашизма Георги Димитров. Не се колебайте, запишете се. А и аз ще бъда винаги на разположение за помощ.